Здравейте, аз съм доктор Богданова, вашият педиатър. Тук съм, за да помогна за правилното отглеждане на детенце. Да затрудним вирусите. Всеки ден, когато се прибирате отвън, в къщи, сменете дрехите на детето, промийте обилно носа и усърдно измийте ръцете с сапун. Поне 2 пъти годишно давайте на детенце продукт, за да подготвите неговият имунитет. В моята практика и за моите малки пациенти аз се доверявам на Immunoforce. Продуктът съдържа патентованият бета-глюкан Lentinex и е за деца над 3 годишна възраст. Направете поне 2 курса. Не бързайте с антибиотиците, те не лекуват вирусна инфекция. Винаги се посъветвайте с вашия педиатър и бъдете здрави!